Здравейте! Аз съм Памела и днес искам да ви представя красотата на Национален парк Централен Балкан. От април си тръгват много екопътеки и офроуд пътища за всички любители на екстремните спортове. Зад мен се намира връх Марагедик. В района на Априлци може да се насладите на три реки, на около гъмжи от забележителности. Национален парк Централен Балкан е просто необятен. Заповядайте и го опознайте!